когато се разказват истории за пирати, за жестокия им характер и за безмилостните им деяния, един пират предизвиква по-голям ужас от всички останали. Хей! Аз съм капитанът на пиратите! И дойдох за вашето злато! Тук няма никакво злато, старче! Това е кораб с прокажени! О, видя ли? Зад всеки капитан стои екипаж! Земя! Земя! Извинявай! Някои от вас са грозни като морски краставици, други повече приличат на стол или закачалка, а трети са риби, на които дадох шапка! Дигнете знамето! Обикновеното ли? Или ужасяващото? Супер ужасяващото! Да им се разтреперят гащите! Имаме малък проблем с пиратите, ваше величество. Как мразя пирати! Смеем се в лицето на опасността! Аз не... Не си падам по опасностите! Истински пират! Очевидно да! Ще стигнем ли? Да, но изглежда на пътя ни има морско чудовище. Всъщност ги слагат на картите само за украса. Сигурен ли си? Видя ли ли казах? Пиратите. Банда неудачници. Аз съм капитанът на пиратите и... Призрачен кораб!